Започваме хронологията на казуса агитирали ДПС на турски език с предизборен митинг на партията, проведен на 14 септември в Плевен. Няма да се уморим да работим единствено за българския национален интерес, защото сме най-българската партия в България. 2 дни по-късно най-българската партия в България продължи предизборната си обиколка в село Върбовка, община Павликени. Canım ciğerim, kahraman kardeşlerim. Benim mutlu bütçetiniz sağ olun, var olun. Рачков, това са сърдечни чувства, а не предизборна пропаганда. Да правим разбиране, моля те. Аш кулсун за разбирането ти. Ама е забранено от закона, бе, Аркадаш. Чуй нататък, чуй. Hadi bakalım. Birlikte yeniden başaracağız. Bu seçimlerde kazanacağız. Hadi bakalım. Sağ olun, var olun. Да, тук вече започва да се прокрадва нещо като предизборна агитация. Hadi bakalım. Birlikte yeniden başaracağız. Bu seçimlerde kazanacağız. Hadi bakalım. Sağ olun, var olun. И ако в село Върбовка само се прокрадваше, то в турския град Чорлу на 21 септември агитацията на турски език направо нахлу с гръм и трясък. Тогава на сцената излезе не Лютви Местан, а кандидат-депутатът от ДПС Хюсеин Хафъзов. Ah can, can, bu can size kurban. Maşallah за патоса! Aşkosu! Sizin huzurunuzda derdimi açmaya geldim. Beraber dertlenir miyiz diye. Bu dertle beraber haşir neşir olur muyuz diye. Benim derdime derman sizsiniz. Derman olmaya hazır mısınız ey ulu Türk milleti? Странно как преди изборите в България лек за мъката на български политик е великият турски народ. Абе, Рачков, в случая говорим за митинг в Турция. Едва ли е проблем, че се говори на турски? Зуек, не е проблем да се говори на турски нито в България, нито в Турция. Проблемът е, приятелю, че кандидат-депутати от българска партия говорят на чужд език по време на предизборната си кампания. А в този случай законът е категоричен. Агитация на език, различен от българския, е забранена. Но да чуем още. Bulgaristan size susamış. Bulgaristan sizleri bekliyor. Burası yeşerdiği gibi Rodop Dağları, Dobruca, Aytos Ovası, Deli Orman sizleri bekliyor. 5 Ekim'de 18 numarayla sizin de bir katkınız olsun. Sizin de bir desteğiniz olsun. Kardeşlerinizi unutmayın. Desteğinizi sağlayın diyorum. Хе-хе! Ако това не е агитация, повече да не ям баклава и лукум. От мен имаше един кадеив, Зуек. Дай да чуем нататък. Dediler ama işte Çorlu halkı, Bulgaristan göçmenleri, o Kadir Şinas, büyük, cesur Türk milletin bunun cevabını 5 Ekim'de vermez mi? Verir değil mi? Евала на господин Хафъзов. Ама той си показа рогата още преди време, когато се гласуваше изборния кодекс, забраняващ агитацията на чужд език. Следете всяка моя стъпка, защото съм готов да заплатя за свободата си. Аз ще бъда свободен, въпреки вашите рестриктивни действия. Аз съм за демокрация и ще продължавам да бъда за нея. Ние от господари на ефира съвсем демократично послушахме съвета на Хюсеин Хафъзов. Следете всяка моя стъпка, защото съм готов да заплатя за свободата си. И в Чорлу станахме свидетели и слушатели на неговите права и свободи. Derman olmaya hazır mısınız ey ulu Türk milleti? 5 Ekim'de 18 numarayla sizin de bir katkınız olsun. Sizin de bir desteğiniz olsun. Kardeşlerinizi unutmayın. Desteğinizi sağlayın diyorum. Продължаваме по реда на събитията и се връщаме на българска земя, но уви, не и на български език. На 23 септември Лютви Местан и свитата му са в Долни Воден. Гледаме репортаж на турската телевизия Тек Румели.
Umarım sizlere sonsuz inanıyorum. 5 Ekim'de öyle bir destek vereceksiniz ki partimizin tarihinde en büyük başarıya ulaşacağız. Eminim 40 değil 45 milletvekilini aşacağız. Buna eminim. Çünkü partimiz ne kadar güçlüyse sizler de o kadar kendinizi güvenli hissedeceksiniz. Yeniden soruyorum. Bu uzun yolda gururlu, ümit içinde beraber mi yürüyoruz? Beraber yürüyorsak sizin kurbanınız olayım canım ciğerim kardeşlerim. Sağ olun. Абе, за живота не знам, но Лютви Местан и хората му жертват закона. И то Не един път! Жертви в името на изборния резултат се правят и в село Подкова, област Кърджали. Датата е 29 септември. Şu anda o bizim demokratik Bulgaristan dediğimiz ülkede halen Burgaz Camisi'ne kavuşamıyor. Halen Sofya 2. Camisi'ne kavuşamıyor. Halen Gote Delchev Camisi'ne kavuşamıyor. Aynı zamanda da Velingrad Camisi minaresine kavuşamıyor. Ondan dolayı hak ve özgürlükleri destekleyin diyoruz. Hak ve özgürlükler istediğinizi destekleyecek de ondan. Çünkü eğer ben bu kutsal yerde ana dilimde konuşmuyorsam sizlerle benden parti lideri olmaz. Ben bu sorumluluğu yükleniyorum ve bu yükü taşıyacağım. Hiç kimseyi korkutmak istemiyorum. Avrupa standartlarına uygun haklarımızı istiyoruz. Gerekiyorsa açtım davayı Strasbourg'a götüreceğim. Dava açacağım. Mestan Bulgaristan Cumhuriyeti'ne karşı, ama vatanını sevmediğinden değil, vatanın adına. Çünkü bu vatan tam Avrupa ülkesi olması istiyorsa hüküm genel başkanına niçin ana dilinde konuşuyor diye ceza yapmaması lazım. истината е следната. На лице е системна агитация на чужд език, което е нарушение на закона, без значение дали предизборните мероприятия са в България или в чужбина. 5 Ekim'de 18 numarayla sizin de bir katkınız olsun. Sizin de bir desteğiniz olsun. Kardeşlerinizi unutmayın. Desteğinizi sağlayın diyorum. Beraber yürüyorsak sizin kurbanınız olayım canım ciğerim kardeşlerim. Sağ olun. Освен всичко, се натъкнахме на печатни агитационни материали на ДПС. Отново на турски. ЦИК вече глоби няколко кандидат-депутати от ДПС за агитация на чужд език, сред които и Йордан Цонев. Но ние призоваваме абсолютно всеки нарушил закона да понесе своята отговорност. И за финал, кадри от 13 септември, заснети от наш екип, на предизборен митинг на ДПС в Бяла Слатина. Партийният лидер и свитата му акостират под звуците на Тих бял Дунав. Маршът на Ботевата чета постепенно преминава в свободна интерпретация на оркестъра с подчертано ориенталски мотиви. След всичко, което видяхме и чухме, няма как да не повярваме на думите на господин Лютви Местан. Няма да се уморим да работим единствено за българския национален интерес. Хайде бе! Защото сме най-българската партия в България.